Искате ли да разберете защо преработените храни ни правят дебели? Защото са пълни с захари, подсладители и добавки. Захарите повишават инсулина и апетита. Какво може да направите? Започнете да четете етикетите и избягвайте всички съставки, които не може да произнесете. Преработените храни нарушават сигналите на глада и объркват хормоните лептин и грелин. Какво да направите? Яжте храни, които идват директно от природата. Месо, плодове, зеленчуци, ядки и семена. Преработените храни са висококалорийни, но бедни на витамини и минерали. Организмът остава гладен дори след 1000 калории. Какво да направите? Заменете чипсовете с сурови ядки, бомбоните с плодни или плодове. Преработената храна създава зависимост към солта, захарта и мазнините. Действа като наркотик на мозък. Какво да направите? Направете 7-дневен детокс без преработена храна. Ще усетите разликата още на третия ден. Преработените храни влияят на черната флора. Те вредят на полезните бактерии в червата, които контролират теглото и настроението. Какво да направите? Включете ферментирали храни, като кисело зеле, плодове, зеленчуци, камбуча и кимич. Ако си мислите, че ви липсва воля, не ви липсва воля, липсва ви истинска храна. Започнете с малка смяна още днес. Замени преработената храна с жива. Ако не знаете как, пишете ми в коментар жива храна и аз ще се свържа с вас.